ние не искаме да ви търсим рекомендатели, защото така изглеждаме жалки в очите на клиентите, защото се едно ви просим пари. Дава ли се по 1000 лева за една чаша? Прави сметка колко пари са изкарали тия хора. А, не ги. Къде знам дали ги? Здравейте, уважаеми приятели на най-великия подкаст. Както виждате и сте видели вече от заглавието, днес на гости са ми създателите на детския Big Brother в България. Ей, това ли беше? Беше много, много. Щеше да е яко сега да не сме ние тук и да се подведат тъмнел. Да, да. Не, не, имам друга изненада. След малко ще ви я кажа, но добре. Първо някой ми звъни. Да, добре, няма да вдигаме телефона. Извън шегата, съвсем искрено искам да ви поздравя за това, което направихте. Благодарим. За продукцията, къщата на инфлуенсърите. Според мен, наистина сте положили и хората виждат, че сте положили изключително много усилия. Резултатите, надявам се, да ви задоволяват. Да. Като гледания са по-така добре от нещата, които сте правили напоследък. Изглеждате ми преди да почне предаването, че сте загладили по-голям косъм, така че сигурно сте се опаричили. Да, аз съм нашел, няма пари за това. 20 кг от слаб. Той Делян Пеевски от слабна, ама не, защото го е закъсал най-вероятно. Да, извън шегата, наистина поздравявам ви, много добре се случиха нещата и в крайна сметка съм дошъл, за да ви разпитам и да разберем всички колко точно спечелихте от къщата на инфлуенсърите. Ние сме дошли, да но... Та тениска от 2019. Скандал са мои приятели също, специални поздрави с тях. Ама защо? Ти имаш някаква драма с тях. Не, да. Не, нямам никаква драма. Загладили са коса на той да сте да, часовника има 2015. Той е като този на FTX собственик, където го представяха като щедрия милиардер, само деца се оказа, че е заграбил една камара от парите на хората. Просто играе го такъв обикновен човек, да, но... Да, вънка съм дошил с доджа. Доджа си, както видя, 30 см сняг. Що не го купуват? Не знам, между другото, това е добър въпрос. Друг. БМВ и го поправям при Sony в AutoBus сервис. Тъй като все пак вие сте дошли, но трябва да използвам вашата популярност за лична облага. И имате доста спонсори, за които ще поговорим и след малко, но аз имам един... то не е спонсор, защото то сайт е мой, така иначе. За видео от Дядо Коледа. Дейвид, са трябва да пуснем, да пуснем лаптопа, защото тук рекламата и моя призив към хората е да си купят видео от Дядо Коледа, което могат да персонализират за техните деца, за техни близки. Изключително страхотен подарък и няма начин как да не зарадвате който и да било от вашето семейство. Дори вече да са пораснали деца като Ицака и Павел Колев и аз съм направил едно видео. Ще пуснем малка част с него, няма това е цялото. Размени спечени. Иначе цялото е 7 минути. Да. Христо. Павел. Здравейте! Това съм аз, Дядо Коледа. Така, нататък малко има история, която продължава. Ето тук джуджето носи една книга и вече Дядо Коледа след това започва да казва препоръки, поздравления и какво беше още? Хобита на децата. Нека набързо да видим какви са вашите хобита. Година. Искам да си го видя. Я да хвърля един поглед. Ама колко сте пораснали само! Христо, вече си на 28 години. Освен това, още се грижат за теб у дома. Браво, дете! Ей, тук трябва по-натам още начин. А, ето, чакай. Твие ти доставят тези три неща. Да караш тротинетка. А, но виж как... Освен това, да пееш... А помня и още нещо. Да се смееш. И така нататък, и така нататък. Малко се разминава говора си. Абе, това си го изрежем. Не е вярно това нещо, не е вярно това нещо. Има и за тебе, има и за тебе, но няма да ги пускаме, що пък толкова. Тимко 2012. О, майко! Чакай. Може да ползвате промокод BVP за 30% намаление.
Айде, действайте. Аре, стига толкова с дядо Коледа. Действайте. Ти си бил един път дядо Коледа в наше видео. Да, и преди това съм бил и пред бил, деца да. Дядо Коледа, да, което е още по-срамна история и тъжна за децата. Но, все пак да се върнем на основния повод вие да бъдете тук, а именно... Не, не, глупости. Каква ви е равносметката сега от предаването? Доволни ли сте? Много сме доволни и това, че сме много доволни, ни кара да се замислим. То не е да се замислим, ние вече сме решили да направим втори сезон. Да, тече вече, кастинга, да, вече сме минали 20 човека и те първо си избираме. Искаш ли да участваш? 20 човека сте ви изслушали? Да. А записвате ли кастинги? Да. А, този път ще има... Не, няма да, няма да се излучва никъде. Нас, да. Е, защото не сте ли гледали обикновено в реалити предаванията как някои след това ги злепоставят, като им пускат кадри от кастинга? Ние може да ги злепоставим, може да ги злепоставим. Между другото, аз не съм гледал нито на реалити предавания. Гледал съм един сезон на Фермата, нищо друго. Сериозно? Да, и нашата. Кое беше по-яко? Е, нашата. А 20 човека само сте избрали, а колко са кандидатстване? Много обаче той, в той се занимава. Той, да, той не, не, та формата, която бяхме стали под описанието, беше да. Google форма и те пишат всякакви. Примерно някое дете мога да пише за 15 човека и ние трудно мога да разберем дали това е истински. Аз им пиша после в Инстаграма, бе, ти ли си пусна тази форма? Не. Ти ли си пуснал? Да, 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 аз съм. То не пише ли, защото някои са много добре описани, някакво. Нали, то има въпрос, защо искаш да участваш? Някакъв да. Супер, такива възпитано, хубаво написано, накрая не е той. Те има и тебе, сигурно, 100%. Да, имаш. Така. Ама, а, ти иска една се не си казваш. Ама не, твоето беше, защото съм велик. И някакво такова. Е, което си го написал. Тоест, да, пак, в принцип, да, дядо Коле да ми загадна. Тоест, пак търсите, вие се свързвате с хората. Да, да. По-скоро е, да, като видим, даже тия неща, които бяха от формата, все едно... Предложение, все едно, той е готин, пробайте го. Изплюй се. Да, много обичам да плюя. Обаче на първия сезон давахте хонорари на участниците. Това сега, след като сте пожинали такъв успех. Казвам ми едно птиченце. Чуроликът тук насякъде из студиото. Мисълта ми е, че този път ще спестите ли от, поне от това, от хонорари. Ами, всъщност не сме го обсъждали. Мислим, че имаме възможността да го направим, но пък наистина не знаем. Струва ми си честно, всеки да получи дори малко колкото, защото първи сезон не бяха някакви грандиозни хонорарите, бяха колкото да е без нищо, буквално. Не сме... Да не е без нищо. Да не е без нищо, да. Да е с нищо. Не сме го обсъждали. А ти смяташ, че трябва без хонорари, нали? Не, не, смятам, че вече сте изградили име, защото вие развихте социалните мрежи на... Самото предаване, дет си вика, имат потенциал да станат по-големи от вашите. Да. И действително има много голям ефект за самите участници. Аз виждам, трупат много фолуари, стават по-големи инфуенсъри дори. Сфераниста. Така ли? Тя падна. Сериозно? Е, а тя ще отпадна първа. Ми, да, тя да, следва, тя ядоса се... Да. А, е, тя чакай, ще стигнем до там колко са, ви, колко са ви сърдити първо. Да, за кастингите ми стане интересно. Защото Игри на волята, да речем вече, и големите телевизионни формати са си изградили имидж. Хората искат да влизат и да участват без пари масово. Дори и тия деца участвали един път. Да, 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 мислили сме го, обаче от тази гледна точка, че не можем да им осигурим да си вършат пълноценно работата. Защото можем да и ограничим телефоните много повече това втори сезон. И от тази гледна точка е малко такова пипкаво, но пък го обмисляме наистина, защото те за един месец това не е чак толкова много. Не е 3 месеца, както е в Big Brother, примерно. И да, и мислим да компенсираме с по-голяма награда. Пак, пак ли ще бъде един месец? Да, да. А от тия 20 души, дето вече сте говорили с тях, кои са най-известните, които ще участват. Да кажем, да кажем нищо. Ама има ли ютубъри или защото... Да, да, има ютубъри, инстаграм, всичките да. Прослойки на инфуенсърското общество. Ама инфуенсъри или да речем някои по-към селебрити такива звезди, които имат много последователи. Имате ли, ще имате ли такива кадри? Главно са инфуенсъри, но пък е възможно да има, нещо, има да. Преговори с... Опитваме, опа! Звезди, богата да. Работа! Какво нещо е? Милиони. Добре, хубаво, дайте за парите тогава да разкажете са. Предния път, доколкото си спомням,
бяхте едно от причините да ви поздравявам, нали, за това, което сте направили, че бяхте теглили кредит, ако не се лъжа. Mm-hmm. За да купите техника и така нататък. Да. Върнахте ли това нещо? На нула ли сте? Още не сме. Още не сте на нула. Аз го казвам, не знам, насякъде го казвам, че за мен ни тройко си идеята, че първи сезон сме на загуба. Моите много груби сметки са, че с втори ще си покрием първи и втори и евентуално на трети ще излезем някаква печалба. Но пък честно казано, монетизацията ни очуди много по-добра, отколкото очаквахме. Защото... Със сигурност удари едно стабилно рамо. Да. Вие... И... Реално имахме някакъв проблем по едно време и не искахме да качаме, защото това наистина беше някакво голямо перо и не искахме да го изпускаме и изчакахме една-две седмица, като се успокои. Спомням си, не знам кой от вас качи заради конкуренцията. Каква конкуренция е смисъл това? Абе, сега... Това си някакви ваши такива конспирации. Може да сме се филмирали, но може и да не сме. Да, знам. Значи много нашия колега Печо, той е с много агенции комуникира, с много хора на, така да се каже, малко по-високо ниво в българския маркетинг и се е така, разбрал се за предаването, разбрал се, че има ефект в тренинг, защото ние първите 10 епизода, всичко беше в топ 10 на тренинг. Да. Даже имахме един период, в който 4 епизода бяха в топ 10. Да, сещам се в началото. И изведнъж от топ 10 станахме на топ 42, което е абсурдно. И разбрахме, че някой евентуално ползва репорт ботове, които да ни репортат видеята. Малко по-нататък не сме влизали от 10 до 30, може би не сме влизали в трендинг изобщо, а гледанията си върват нагоре. Аз какво да кажа, като никога не съм писал с нито едно видео. Не съм бе човек. Ама това е защото някой и към тебе има нещо. Това според мен да я знам. По принцип е супер странно. Айде, аз вярвам, че тая година... Сега всяка година не качвам много видеа, но съм имал доста видеа, които са надминавали значително последователите ми, като гледаемост и като такова. Да. И това с Цанов не беше трендинг? Не, нямам нито едно видео. Единствено... Беше... По принцип може да имаш някакъв бан от YouTube. Може да имаш някакъв бан за определен срок. Защото ние сега имаме... За... Цял живот, откакто ми е създаден канал. Сега имаме за 3 месеца имаме проблем с монетизацията. Защото понеже някой ни репортва, YouTube няма доверие на това как маркираме ние съдържанието. Не като качеш видео, маркираш, тук има обиди, тук има деца, тук, да. Тук има точно така. И ние си го маркираме правилно. Обаче понеже получаваме там сигурно хиляди репортове, ни казва, сори, нямам ви доверие, страйквам ви го, не го страйквам, ми го лимитирам, да. И ние трябва да го докладваме. И затова да го да. Превю. И то до една седмица върви ревюто. И някой път една седмица и затова не качахме и беше манджа. А в крайна сметка всичките епизоди накрая ли бяха с лимитирани реклами? Не. Три или четири са лимитирани. Буквално ние, понеже се забавяхме много с монтажа, ти знаеш какво е дегаво. И в последния момент го качваме и то няма време, нали, като стане жълто, те не могат веднага да го проверят. И трябва да имаме 7 дни, например, качваме го седмица по-рано, затова изпуснахме една, даже две седмици заради някакво такова нещо, за да може да го качим по-рано, за да може една седмица да мине, индийчето да го е погледа, да види, че няма никакъв проблем. И то даже за един епизод не стана. Чакахме и накрая си го пуснахме. Да. И след 2 дена го освободи. Да, то му свърши живота. А за хората, всъщност, които не знаят, като е лимитирано, на практика се едно не изкарваш никакви пари от реклама. Да, докато... изкарваш от премиум. Нищо не изкарваш. Нищо не изкарваш. Добре, бе, ако вие сигурни сте на много голям процент, че някаква агенция ви докладва, така ли? Каква е идеята? Не мога да разбера. Някой недоброжелател. Защо да сме в тренинг, като може тяхното съдържание в тренинг? То е елементарно, то навсякъде вече, почти всяка агенция може да... Освен тия талант медиа, дето правят едни сериали, говорим... Не можем да хвърляме камъни в някоя гадина. Аз просто гадая. Но наистина имахме над 10 000 репорта, което... 10 000 репорта? Не може да е от човек да цъкне и да такова. А как разбрахте колко репорта имате? Как става това? Бас, човек, някакви дълбоки дебри. После как да не влизат в трендинг, човек?
Те имат някакви връзки на ляво надясно с YouTube менеджери и така нататък. Еми, ние не влизаме в трендинг. Как не влизаме? Какво е влизате? Супер много. Мъци, между другото, има сега. Има същия проблем сега с монетизацията, макар че той в неговите видеа наистина си позволява много такива груби неща, N-word и така нататък. Ние имахме много дупета показвания, които ги ограничихме, но в началото, като не бяхме под надзора на YouTube, и минаваха. Но сега, като нали, ръчно някой проверява, ако види малко дупето на Тат Стоунър и веднага го... имахме някой епизод, дето и цензурираме. Тя постоянно ходи по... Да, имаше най-хареси коментар. Да, беше, пичове, 26 епизоди показват за на тая и само 27 цензурирате. Какво става? Да. Добре, бе, и това всичко тук завис ли? Смисъл, не мога да разбера. Човек, ние ако знаехме да го бяхме оправили. Имаме още... Не го бяхме оправили. Ама, т.е. имате страйк. Не, нямаме страйк. Имаме 90-дневен период, в който всяко едно видео първоначално ни излиза лимитед. В същото последно време не, но така по-колеблив е YouTube. Казва, ти си събмитваш рейтинга, обаче ние не го не се съгласяваме с него и ти го проверяваме ръчно. Така че, каквото и да правим винаги. Така, затова качваме видеята по-рано, за да има време да... Как разбрахте, че 90-дневен топ период, това не мога да разбрах. То пише там, като се цъкнеш в студиото, monetization, и пише внимавайте, вие сте рискови едно червено триъгълниче. Wow. Реално даже ние малко подсилихме това, защото качвахме различни версии на епизода, за да видим, махаме дупето, сигурно сега няма да има проблем. Качихме над 30 такива и то това направи нещата по-зле, защото те всичките са жълти пак. И трябва ръчно да ги провери някой, за да каже, не, няма проблем. Обаче ние ги изтрихме. Да, и изтрихте също влияят на рейтинга. Дори да го качиш на листи, правят пак ти... Да, влияят и на рейтинга, да го изтрих, пак ти седи в историята като видео в последните 90 дни, което не е окей. Това не го знаех. Ма до сега не съм попадал в такава ситуация, защото аз сигурно съм възпитан и не псувам, не правя такива неща. Прави ли с музиката проблема? Да. Да, до ние смисъл чухме се, но както и да е, сега да не занимаваме с това. Ама за монетизацията, най-вероятно, вие сте имали очаквания за доста малко пари от това, което последно си говорихме. Тук може да разкрием на хората всъщност вече да разберат и те колко евентуално би се печелило, ако искате да кажете, разбира се. Аз мога да направя едно обосновано предположение. Ние ще ти кажем, че имахме... От самата монетизация. Ние имахме оценка, горе-долу си представяхме нещо като пари, защото си мислихме да качваме между 30-40 минутни видеа. Обаче те станаха час и половина, час 4 часа и 50 и затова ни се вдигна монетизацията. Не, защото ретеншън е дълъг, защото е интересен епизод и затова се вдигна, но... Ма не ги правите по-дълги, за да има повече. Не, даже махаме, ние се чуем какво правим материала. А слагате ли такива междинни реклами? Долу. Аз го цъкам автоматично и той си ги поставя. А колко дълго разлагате на един епизод? То автоматично. Мисля, че към 12 на епизод. 12 реклами за час и половина. Случва се много хора да се оплакват, че е супер много. Аз слагам повече. На този подкаст сигурно си сложа. Реклама. Два пъти. Ами да. Да. Монетизацията от AdSense е супер ценна за хората, които вече правят, нали, гледания и особено на такова дълга форма на съдържание, което е час и половина, и с гледанията, които вие правихте, които никой реално не прави такива гледания в България. Банката прави. Цветът на банката. Ма той качва 8-10 минутни видеа, докато час... Всяко му е по 600 хиляди. Със сигурност се печели много повече от видео, което е час и 20. Има 200-300 хиляди гледания, отколкото някакво, дето е 8 минути, има милион гледания. По принцип, ние като сме тръгнали с нагласата, примерно при 4-5 години, когато сме получавали $10 максимум на някакво видео, което е гледано 200 хиляди. Изобщо не го смятали като перо това. Да. Изобщо не го... Като процент, приходите от AdSense или от рекламодателите са по-големи? Що така не задаваш сега тези въпроси за парите? Не сме ги смятали. А не, без конкретно, то е само процентно. Не знам какво да ти кажа. Не сме ги смятали. Еми не сме ги смятали. Точно не, че не мога да ги сметнем, ама сега не знам. Следващия въпрос. Добре. Не, ние удобно да говорим за пари. Първо не мога да си нарушаваме
Сега ние ще кажем еди колко си пари с рекомендатели. Много ясно, че се сетиш от три рекомендатели, като разделиш сумата, горе-долу колко сме получили от всеки един, който пък не нарушава договора. Не, бе, не, ако искате не ми кажете, вие кажете, гледай си работата, панар, няма ще отговарям на тъпите въпроси. Няма проблеми. Питам нещата, които според мен така не че са интересни на хората. Да, ясно. А в какъв процент след като започнахте предаването, си допълнихте рекламодателите? Защото в началото казвахте, ако искате реклама, пишете на играчи, бля-бля-бля. Главно рекламираха в подкаста, ще си кажат. Не е най-великият подкаст. Да. Само това беше варианта и по време на епизода, да кажем, благодарим на партньорите. Всъщност нямахме много. Имахме Shop Sector и Mobile Fox по време на епизода. Да, по време на епизода. Другите и след това имахме няколко подкаст. Ей, Доминус имахте. Не, по време на епизода. Аха, в подкаст. Да, за след за снимането, да, които се включиха. Имам предвид, след като почна предаването, предполагам сте намерили повече рекламодатели, вече като са видели. Да кажем, че е също, айде, така да се каже. Не, някаква огромна разлика. Но просто те търсят статистики, а те статистиките се трупаха докато излучихме предаването и сега вече имаме един пакет от статистики и просто агенция, клиент. Така. И по принцип им е по-приятно да са в самото действие, в предаването, точно, не да сме ние двамата в студиото и да кажем благодарим. Да. Тоест част от рекламата да е като част от играта, да, там, да, както, да, правихте, да, с думи. Интеракция да има, не просто да се появи чаша, ами просто някой да пие от тази чаша, примерно. Ето това е интересно и на мен ми е интересно и според мен и на хората. Как се търсят рекламодатели, когато сте си сами, в смисъл вие си правите всичко, нямат в телевизията да отговаряте вие за съдържанието и телевизията да намира рекламодателите. Вие какво правите сега? Правите някаква презентация, да, с една статистика и после... А, може да нямате ни пари. Малко, знаете, е тъпо, човек. Малко е такова... има една агенция, с която отказахме да работим, защото тя представляваше ни там по някакъв начин и каза, ние не искаме да ви търсим рекомендатели, защото така изглеждаме жалки в очите на клиентите, защото се едно и просим пари. И ни спряхме да работим с тях и ние буквално казваме, здравейте, имаме този продукт. Изпращаме презентацията, мога да видите те числа, отворихме за комуникация, ето този телефон се обадете на Печо, защото той говори с... Да. Да, да, това е третия продуцент. То по какъв друг начин, освен ние да им пишем, би могло да... Да, получаваме... По-скоро само тях... не потърста, да, това много рядко става. Да. Колко ви е примерно процента на успеваемост? На колко фирми сте пратили и колко след това се навиват? Може би първата година се опитахме да вземем средни бюджети от средни фирми, а сега тази година се опитаме да вземем по-големи бюджети от няколко бранда. Не слагаме 20 бранда вътре, а да направим 4-5 бранда, за да може да си покриеме продаването. И аз мисля, че това е по-добрия вариант. Въпреки, че то не е лошо. Колкото има, мисля да има 50 епизода примерно до година, що да не направим с 15 бранда? Какъв е проблема? Защото може би се размива ефекта в някакъв момент, тъй като ако имам много реклами, те малко или много ще се изгубят. Не, няма временно. Да... В 50 епизода, да, 50 различни бранда. Има едни американски инфлуенсъри, които са направили, даже не знам дали не се казваш точно по същия начин, хаоса в инфлуенс, забравя съм, както и да е. И те имат един спонсор, който им покрива целия сезон. Вече направих, че България е трудна работа да стане, да. Обаче сега е много по-различно, защото в началото, като сте имали да идея да го направите, предполагам, че са ви рязали много повече. Да, сигурно. Да, защото те не знаят какво точно... Е, си представят нещо YouTube там видео. Да. Не е чак толкова сериозно, да. Всъщност само Доминус и Десктоп ни повярваха в началото, ако не бъркам. Да. Доминус и Десктоп. Ево. Защото имаме взаимоотношение с тях отпреди, иначе надали щяха да повярват. Колко души вие в момента екипа? Къде? Един. Ами, да, имате ли
хора, които в момента са при вас на заплата, които си работят. Да, на заплата имаме един човек. Даже наскоро напусна единия ни монтажист. Иде нов един монтажист. Ето, иначе това имаме е хора, с които редовно... Ти имаш проблеми с монтажиста. Да, бе, що не иска да идват да монтират? Да, бе, не иска. Не, бе, то има хора, просто... Всеки си има някакви изисквания и в някакъв момент някой казва, че това не го устройва и всеки си търси. Да. Иначе, ако смятаме за брой, които са работили по проекта, не знам, сигурно над 30 човека в кредитите ги пише, но те не са. Колко на заплата. Тях безплатно бяха? Всички ли взеха пари? Или... Не, никой не е бил безплатно. Да, има някои, които са направили нещо допълнително за без пари, но всеки си е получил хонорар. Със сигурност не са получили. Всъщност не знам дали не се получи, защото дочухме и хонорарите в телевизионни предавания, какви са, да кажем, за оператори. Ние плащаме колкото телевизионно предаване за оператор. Никой не е казал, пичове, малко сами. Може би някой е направил някакво изключение, ако сме го взели за 10 дни вместо за един. Но сме гледали на всеки да си получи парите, дори да трябва да си хваним ние от джоба. А вие с колко оператора всъщност го направихте това? По време на битките... 4 или 5. Да. Колкото иначе... камери свободни имаме. Взимахме от Лучо камери, той ни даваше 2 или 3 апарата, ние имаме 2-3 и другите са си такива, статични. Да. И в момента, аре по съдържанието ще питам малко, въпреки че аз не съм гледал всички епизоди, но от 12, колко човека бяха? 14. Само един не ви е сърдит. Ами да, и то ние може да бъдем защо, защото тя не дойде, Ани не дойде на подкаст да си каже, тя нищо не, мисъл, когато преди излучим епизода с нея с Тока, тя каза ще дойде, излучихме епизода, каза няма да дойде, защото сме представили по някакъв начин епизода, който да, не знам. Някакъв начин, който ни харесва, но да. Тя всъщност, тя си го е направила това нещо, ние сме го показали, ние не може да скрием емоциите и да кажем, в момента Ани... плаче, защото я удари ток, няма да го покажем, защото ще и нарани чувствата. Примерно. Да. И отказа, просто отказа да дойде. Да. За разлика от телевизионните формати и продуценти, според мен, вие за сега сте много family friendly. Тоест, да, даже не сме, въобще не сме ги изкарвали някакви злодеи и така. Да. Предполагам, че това е търсен ефект. Ми, по принцип, нашата идея за това нещо цялото е да е честно предаване, където наистина, каквото се случи, това да показваме и да няма някакви манипулирани и режисирани неща. Те реално 14 човека като се съберат на едно място и като са инфлуенсъри с малко по-високо его и все нещо ще има някакви драми. Въпреки, че ни други хора може да си ни сърдити, просто да не са казали. Да. Смисъл, или, аре, не сърдити ми да има те едно на ум, защото сме показали един къв си кадър, докато те правят един клос. Мисъл, имаше някакви такива коментари, но... Мисълта ми е, че телевизионните продуценти, умишлено и там редакторите, инициират интриги и конфликти, нещо, което вие не го правите. И по отношение на съдържанието, според мен има доста как да надградите във втория сезон. Ако става въпрос за интриги, да. Не само за интриги, въобще и като истории, като сюжети там, игри, които се включват. Тъй като по мое мнение... Една идея, по-малки хора гледат вашето предаване. Аз затова се пошегувах Big Brother за деца. Защото за някой, който е примерно над 30, много по-интересно ще му е да гледа Big Brother, където има много повече сплетни скандали, отколкото при вас, примерно 20 минути да се карат кой изял две парчета шоколад. Ами всъщност, честно казвам, от както пуснахме първи епизод до сега, аудиторията много ни се е променила. Имахме, не знам, 10-12%, 15%, които са между 12 и 18, нещо такова, като години, а сега този процент е на 4%. В смисъл, паднали са и хората, които гледат, са най-много между 24 и 44. Да, със сигурност, то вие имате и много гледания, но мисълта ми е, че има как, как да го подобрите значително. Съгласен сме, но... То с екип става, пък там бяхме малко измъчени. Е, това е ясно. А сега втори сезон, как ще ви се увеличи ли екипа вече, като имате и ноу-хау, най-малко техническа гледна точка, как се стават нещата? Екипа... На къде ще натиснете повече? Не мисля, че чак толкова ще се увеличи екипа. Да. По-скоро
може би нещо, което ще променим, е нашата връзка с участниците, защото сега малко няма какво да го крием, малко си бяхме като и ние като участници 15-16, влизаме и говорим с тях. Искаме да е малко, ние да сме по-встрани от нещата, само да влизаме за важни неща. Да казваме, примерно, ти си Букулк, излизай. Примерно. Да, само за битки и за важни съобщения да влизаме, да нямаме някакви отношения с, помежду си, защото имаше някои моменти, които не са окей. Да. Нямат ви така респект? Нямат респект, в началото със сигурност нямаха, по-нататък се усещаше нещо такова, но пак ние влизаме много приятелски. Да, да. Да, това е наша грешка, че ще се стремим да оправим. За технически, мисля, че с техниката, като имаме, ще изкараме втори сезон, ще подобриме, може би ще купим няколко антени и усилователи за брошки, защото в някои от по-крайните стаи, просто тя минава през 4 стени, няма как да, да няма прекъсвания. И осветление, може би малко повече. От камерките са окей. Не са нещо, което е какво. Но ако сложим такова осветление, ще изглежда много, много по-добре. Пример. Абе, и с екипа имахме грешки всъщност, защото правихме някакви смени, които примерно сутрешната смяна, те идваха от 7, от 8. 8. От 8 до 4. До 5. От 8 до 5, от 5 до 2. Да. И след това си реква. Това, който е дежурен там, остава доктора и следи ако нещо случайно става. Къси има тази. Сутрешната смяна. 2 часа през нощта. Става и ги гледа как. Сутрешната смяна почти те операторите спяха. Нямаше какво да правят, нямаше какво да снимат. Така че може би ще почне малко по-късно, ще направим малко по-дълго за по-голямо заплащане и ще спестиме. Не знам. А колко човека ви беше на смяна? Колко човека ви е на смяна? Не знам, може би като имаше битка редактор, двама или трима оператори, четирима, пет, да кажем. Общо, звукар, Иво доктора, ние пресмятахме. Ако броиме се ние или... Вие... Не, постоянно бяхме. Да, това е ясно. Монтажист на терен, колко па? Не знам, 8-9. Да. 8-9 човека. Това е в дните, които трябва да има много оператори за битки и така нататък. Иначе по принцип всеки ден имаше по двама оператори, само не пет. Да, само за битки бяха. Да, и слизат, редуват се, единия слезе от тук, а другия от там да видят. Е, това е гадното, че ние нямаме къща, която е обособена за такова нещо, се крият зад стъкла. Но да, инфуенсерите в началото. Инфуенсерите. В началото бяха такива малко резервирани, че идва човек тук и ги снима. И е малко странно, но свикнаха, да. Свикнаха, че постоянно ще има някой, който да. И да не се закачат с него. Също. Да. А то минуса на това, вие да не участвате толкова, или да ви имат респект, е, че има много голяма вероятност да бъдете лоши в очите на зрителите, защото, примерно, в коментарите на което и да било реалити предаване, може да видите какво става. Едно от най-честите неща е как хранят продукцията. И това е някакъв риск, който вие трябва да си прецените как ще го направите, защото от една страна ще стане по-интересно, но от друга страна вие ще го издухате. Може би сега, ако вкарате нещо наистина водещ, който да го отнася, ще има ли водещи всъщност сега? Не, ние ще сме си водещи, просто се появяваме по-рядко. Иска да кажа нещо за някаква грешка и забравих. Значи не е било грешка? Да. Да, окей. Не е ли много другото, което ми прави впечатление, че сякаш сте го правили като за... Да. Първи сезон просто всичките, които бяха, сме познати, приятели и така нататък, и те не могат да ни приемат малко насериозно. Обаче във втори сезон, поне за сега хората, които сме харесали, нямаме толкова близки и затова ще има някаква такава граница. Кой е най-възрастният, който се е явил при вас за кастинг за сега? 46. Да. 46 инфлуенсър на 46? Какво значи инфлуенсър? Кой то е? Този... Не ми ти пиша, това е много дърт. 46, яко. Яко. Да, това със сигурност в първи сезон ви беше минус, ама то няма как да е по-различно, защото докато не са видели, докато не видят, че има ефект, че се гледа, че е готино, забавно, ясно е, че кандидатстват повече малки. Което от една страна също ще ви докара много по-голяма аудитория, ако имате по-разнообразен каст. Те даже не знаеха в какво точно влизат и
На доверие. Такова някакво, аре сега тук ще къща инфлуенсерите, вече като почнаха третия, четвъртия ден да стават по някакви интересни битки, интересни неща, скандали между тях, те осъзнаха чак тогава и вече от втората седмица нататък да се получи така както трябва да е по принцип. След като се наподобява много на телевизионно предаване, което не знам дали е добре или е зле според вас, защото все пак е YouTube. Ами YouTube е, но концепцията е телевизионна. Тя е, не знам колко години, колко има, 20 години има брада. И така 20-то преди това колко реалитета има. Ако го направим твърде инфлуенсърско и интернетско, няма да фанеме така голяма аудитория. Ако го направим телевизионно и в някакви елементи, да кажем интернетско, ще фанеме по-голям, по-голям рич. Това е идеята. Фанеме възможно най-много аудитория. Иван и Андрей участваха в един от епизодите. Така ласкаво се изказаха в едно интервю, въпреки че съм го гледал. Не сме ги карали. Да, мисълта ми е, примерно втори сезон, има ли шанс да ви го купи някаква телевизия? Преговаряте ли за това? Опа! Не, не сме преговаряли за купуване на втори сезон. А имате ли идея да го направите? Защото всъщност там може да спечелите бая, ако се навият. По принцип това е някакъв вариант, обаче все пак това е интернет предаване. Да. И ако според мен, ако го вземе телевизия, има голям риск да стане пък прекалено телевизионно. И не с знам много, то... Да. С много ограничения просто. Да, да. Не че е лошо, не че ще се тръпнеме примерно, ако нещо се случи, просто ще искаме да е на нашите условия. А къщата... Много важен елемент от къщата на инфлуенсърите. Предполагам, че ще е друга къщата, все пак. И ние се надяваме. Да. Трудно е. Много хора, бе. Бахти. Те са 14 човека, да трябва 14 спални места и за екипа трябва място. И трябва да е просторна, трябва да има много помещения. Много трудно се намират такива къщи на хора, които ще я дадат за предаване. И то близо или в София. Ама да. Аз заради това казах, че нали, хубаво обособена къща да има такива прозорци и така нататък. Да. Тоест, то си е студио. Да, за едно такова предаване най-добрият случай е да се изгради само за такова нещо. Обаче това си е... Е, колко е за вашата фирма? Ще стигнете едно бързо хали в Нови Хан. Няма проблем там колко места има. Може в нашото студио да направим 3-4 стаи. Да. И няма проблем, тук ще ви вземем, ще се можете 5-6 участника. Ма имате ли вече някакви варианти или те първа търсите? Най-лошният вариант е да се върнем в същата къща, което е в смисъл сигурен вариант е. Да. И да я, направим да изглежда по друг начин. Малко да... Да. Е, има, да, има как да стане срещу 20 000 лева. Примерно. Но търсиме и сега е още по-сложно, защото търсим къща, която има постройка близо до нея за екипа. Защото в момента екипа влиза през вратата, хората го виждат, отива някой, маха на наден звукаря, той се качва горе, слага слушалките и си говори за него, примерно. Трябва да се във филма, трябва да се вътре и изобщо да не излиза, да не се вижда, че ще има някой, който е извън тези 14 човека. Да, в тази къща може само от един вход да се влезе и този вход е точно централен. Да. И тъй като седнали в хола, тя се отваря една врата и влиза някакъв такъв с раници и с слушалки, бавно се качва нагоре, но чат-пат го имаш този вариант. Еми, слушам ви така внимателно, двама, трима човека сте, с един човек на заплата в момента. Кога мислите да почне втори сезон? Да излъчваме. Да снимате. Май месец. Май месец. Кажи, какъв е проблем? Ами, не, някакво вие си вървите към тотално телевизионна продукция. То си е такова сезонно. Снимате цяло лято, след това излъчвате 3-4 месеца. Това ни е идея, вече, защото те приключвате, вече не сте ютубъри в пълния смисъл на думата, ставате... Не, ще видите януари месец, какво ще правим? Е, какво ще правите? Еми, ютуб съдържание, не всеки прави. Просто ние сме. Искаме да фанем... Да снимаме май, защото май приключват всичките телевизионни неща. Юни, юли, август няма нищо телевизионно, нито информат, нито, но никъде не се излучи никакви предавания, само някакви сериали турски. И това е идеалният наш момент, в който можем да се пуснем нашето предаване и да вземем от всяка аудитория. А вие ще го излъчвате май месец? Не, ще го снимаме, ще го излъчваме юни, юли, август. Надявам се. Ето тогава няма да имаме един монтажист, но ще имаме монтажисти, които да работят по проекта. Да.
ето, значи все пак имате пак сходна идея на миналия път, като миналия път ви беше идеята да снимате, да вървите две седмици назад и да излъчвате, което е просто никакъв шанс. Ами добре, то са не е ли същото, ако снимате май, как ще почнете юни да го излъчвате? Просто ще има 4 монтажиста, 5, които са готови на стендбай, и взимаме първият ден материал, най-носени и почват. Да. Предния, сега първия сезон, колко човека го направихте? Монтираме? Да. Еми... Честно, август месец имаше две седмици, в които имаше един човек. Да. Ние бяхме само. Да. Имаше един период, който... Един човек, кой значи той? Не. Даже имаше един момент, дето той беше на море и аз бях сам. Да. Беше... Имаше период, който юли излезе... Той е редактор, който и монтира нещата, излезе в отпуск, който е на море. Стенли го застъпа и отиде на планина за 20 дни за някакъв преход. Да. И ние останахме аз на море. Той цака, ти не си ходил на море. Не съм. Ти си работил вено. Не, работил. Просто съм ходил на море. Абе, тега бой. Ама да, хора. Да. Хората, на 60% от епизодите Павката ги е правил. Аз съм ги завършил, не съм ги монтирал. Са намерили сте поне вече спонсорите, които да покрият една част от разходите? Имате ли договорка? Имате ли? Още нямате договорка. Нямаме писмена договорка, но... Човек, какво искат тия хора? В смисъл, в YouTube, в TikTok. В TikTok колко последователи имате вече? Към 80 хиляди. И в Instagram, в смисъл... Повече от моето вече. Да. На... В Instagram са 40 нещо. Аз не да, бе, вие... време, защото ни баннаха за едно... В TikTok ли? Да, то нали така банват от време. Да, те са... 86. Едно аккаунт warning. Да. Те TikTok са педали. Ама и в Инстаграм, в смисъл, бахт. Това е, но хората още не са свикнали. Малко-малко се отпушват. Странно, човек. Наистина е странно. И то нашите статистики изглеждат много-много добре. В смисъл, абсурдно е за интернет нещо. Айде да не казваме някаква голяма цифра, но ние имаме колкото сбор от няколко големи български ютубера за поне една година. Чакай, че дядо Коля да пак подкара видеята. Ами добре, чакай, че нещо ще я да питам, ама забравих. А какво ще правите сега? Януари месец? Да. Ще правим, как се казва, малко по-различен контент. Искаме да запазиме по-дългата форма, не час и половина. Все пак там са рекламите. Там са рекламите, да. Ти две години ми повтаряш, че трябва да правим по-дълги, аз съм не, човек, 40 минути. Ема не, защото ние последните две години пък правихме такива филмови и то няма как да е дълго, освен да кадър да няма някакъв такъв скучен. Да. Ама... И каква е тази тип сайдмен? Ми, да, нещо такова, да. Да кажем нещо такова. Може ще каните пак инфлуенсъри, нещо ще им правите. Ще да, нещо, което ти правиш, реално. Нещо. И само, не само ти и другите. Само ще ти не го качаш в това канал. Да, ще снимате дейтинг видеа на бяла стена. Примерно. Е, така кажете. Кажете. Но не само, примерно... Дайте, ще ви измисля някакво съдържание, дете след това да го направите по-добре, няма проблем. Реалити предаване... Да, ти ще измисля, защото няма в... Е, добре, аз ще го направя, първо в България. Да и ние не гледаме също. Не, в смисъл това с бялата стена е най-гениалната идея, която никой никога не е правил от 5 години насам. Ами, добре, това ще го правите до май месец. Да. А вие в момента как си планирате продукцията, така да го кажем? Снимате, примерно, една седмица, 5. За YouTube ли говорим? Да, сега? За YouTube. Ами, по принцип, едно време беше снимаме всяка седмица и монтираме, но сега с тези видеа можем да снимаме 2 или 3 на ден, примерно, и да мога да качвам следващите 2-3 седмици. Макар, че пак е оптимистично това. Да, оптимистично, сигурно. А подкаст ще правите ли? Не. Само като дойде реалити предаване да вървят. Защото ние не сме най-велики подкаст. Ние сме ще си кажат. И като няма кой да си каже, ние какво си трябва да си казваме ние. Да. Бах тъп. Продължаваш ли ти да не гледаш никакви ютубъри, да следиш нищо? Не гледам. Даже гледам само ние пичове, като имат Production House в Америка някъде и правят специални ефект. Кейф им е просто... Правят някакви AI неща, правят някакви такива, дето ти взимат лицето и ми го слагат на мен и аз говоря с такива работи. Какво мислиш за тия AI-ове сега, дето се излезе?
картините. Вчера за пръв път влязох в това чат GT пили какво беше. Да видя какво. Не го знам какво е. Това не е ли Ленс, дето си правят всички? Снимките, какво да мисля? Смисъл, очевидно, че е тренд, но по-голямата новина е чат GTP, май се казва, не съм сигурен, изкуствен интелект, който се говори, че може би ще събори Google. Що? Защото е много добър. В смисъл, задаваш му въпроси и веднага ти отговаря. Още естествено е в някаква бета версия, но наистина е... Това го прави всеки си. Ти си го поканиш тук. Не, това е най-революционното до момента. Най-революционният яйце. Съкнете да видите, в смисъл и супер много ютубери говорят за това. Много актуална тема. Как така? Напиши Open AI. Чай, сега ще ти кажа. Аз верам, че имам такова. Чат GPT. Добре. Ще яко да си... За една седмица има над... подкаст с за... чат GPT. Да. Е, гледай какво става. За една седмица има над 1 милион юзера вече регистрирани. Предполагам, че като напишеш, има чат GPT. Това е само политически работи. Да, тук заради това. Ти си политик. 104 000, 40 000, 20 000, 30 000. Ще правиш ли партия? Маркъс Браун ли, 2 милиона. Кво? Ще правиш ли партия? Партия! БВП! Чай, че чух партии, викам какво партия ще правя. Е, ти за партия само си мислиш. Да. Ами, каква е разликата тогава в Creator Economy-то? Защото явам, че не ви интересува тая тема, ама его български ютубъри, дет си вика, вече правят реалити продукция, която надминава голяма част от телевизионните продукции, по интерес ясно, но и дори като продукция. Според вас как ще се развие тепърва нашето ютуб общество и въобще инфлуенсърското общество в България? Ние много сме, от години искаме... А, ако звучи такова малко нарцистично, да прокараме път на хората. Не да прокараме път, да покажем, че и двама келеши от Плевен могат да направят нещо. Следователно един келеш от търговище, щопа да не мога да направи той. Или пък Пешо, Тошо и Гошо. В смисъл, не е чак толкова трудно. Да, изисква се топки да направиш нещо по-голямо, но това не значи, че няма да има резултати. Цако, ама умчетина, естествено, нали. Не е трудно. Учат се рекомендатели, че интернет вече е нещо, което те трябваше отдавна да се научи. Това е много дълга тема, като 2 часа няма да стигнат да говоря. Според мен има много сериозен прогрес. Аз сигурно, да. Гледам, ма вие не ги гледате. Колин енд Самир, знаете ли ги? Едни ютубъри. Да. Тяхната мисия е да образоват, да правят съдържание за контент креатори. През интервюта с някои от най-успешните ютубъри, въобще създатели на съдържание в света. Да, с MrBeast, не? С MrBeast, с много хора. Сега имаха един Марк Робър, не знам дали го знаете. Той е инженер, прави много яки неща. Едно от бъдещето всъщност е ютубърите да, и въобще контент креаторите да си развиват собствен бизнес. Да е някакъв дори свързан с бързо оборотни стоки. Ето MrBeast направи бургер. Това въпросният Марк Робър направи Crunch Labs, една компания, дето праща в пакет нещо, което децата си сглобяват. И е много напред, смисъл. За 5 дни продадаха някакви милиони бройки. Ти правиш Дядо Коледа, мога да споръчате. Не, Дядо Коледа. Има и други примери. Ето, примерно, Логан Пол и тия направиха Prime. Да. Все повече ютубъри говорят за това, че ще има до няколко години милиардери. Да. Инфлуенсъри. Вие мислите ли нещо, което... Нещо, което да правите като някакъв сайт бизнес. Защото мога да... За още други ютубъри мога да дам пример. Вие имате... Какво имате? Агенция за продукция? Как се води? Да, агенция. И сега се стоят с още по-лесно нещата, защото ако някой клиент дойде, мога да направим креатив, мога да го снимаме в нашото студио, мога да ползваме наша техника и да затворим кръга, както се казва. Просто не го... рекламираме през нашите канали, което ти много пъти казал, че е грешка. Еми, скоро почва. Явно, че просто имате достатъчно работа, не ви трябва допълнително. Скоро ще почнем, между другото. Ще почнем да го рекламираме в нашия канал. Студиото и като услугата, студиото, която правите. Услугата. Как се казва? Underground се казва студиото, защото е под земята. Crave се казва...
Да, агент. Сменихте му името. Преди беше Prime Art. Не, Prime Art е нещо, което с един колега сме правили преди 10 дни. Ага. Когато са правили арт. Да, сега не го правим. А имате ли сайт? Я да видим. Да, crazy.bg. Я да видим, бе. Това ли е? Нямате SSL сертификат. Трябва... Какво е за тези неща? Трябва да се лъжите. Сега ще кажа, че... Are you craving? Е, яко. Video agency. А, вие се гоните в английския пазар директно. Гоним всичко, което можем. Опа, Теленор. Я гледай ти какво ста. Колко човека сте? А, това ли е това този ячо, дето... Да, това снимка. Най-ден е с най-отличаваща се снимка. Ай, цакай. Моето 2013, примерно. Моето 2014. Work, я да видим какво става на Work. Това са корпоративни видеа. Снимаме най-много за Yetel, Klet и Lidl някакви неща. Но това ти казвам, искаме да разширим малко, да, да заложим на това. Кефини си го правим. И е в наша сфера. Ето, той това ви е образование, това е на теб не ама. Е, защото е моят актьор в реклами. Да. Ти няма ли да актьорстваш някъде, бе? Еми, аз стига, бе. Някакъв отличника на випуска. Да, да, да. Добре, забравих един въпрос, а пък както виждате съм се подготвил. Подготвил съм се тука. Ето, пусни да видят хората. Сандев гей ли е? Ето, жестока подготовка. Той е такъв, ние идваме в 3 часа и вика, аз още не съм готов. И казва се, че моля те, занимавай ги малко. И там се, че ги занимава с... За 3 минути на Сандев гей ли е? Всички въпроси. 3 минути и половина. Не бягайте от въпроса. Еми, не е гей, не е гей. Това беше мисия. А, не е гей. Къде знам дали е гей? Да, да, да. Ето, направихме TikTok, отбележи за TikTok. Но сега са заедно с Телчето и също. Така ли? Да. Те го обявиха официално, да, макар че те бяха заедно още по време на къщата. Къщата просто се бира хора. Добре, бе, чакай малко са. Аз този епизод специално си цъкнах както имаме с циците. Това пише Monster Plate. Да. Но, всъщност, каква беше мисията? Тя си го нахрани доста стабилно и изглеждаше доста истинско, ама това с мисията, не го ли казахте след няколко епизода, че било мисия? Не, имахме две мисии, едната беше на Сандев да убеди хората, че е гей, другата беше на Стева да убеди хората, че Сандев е гей. Баш това го имаха за 4 дена. Да, те не знаеха ние... за мисиите си и го разправяха и ставаше много смешно, защото казва... Примерно, аз съм пробвал с мъже и след малко на този човек Стева му казва, абе знаеш, че аз съм виждал сам ден да праща снимки и просто се допълва цялата мъжа. Обаче проблема е за това, че ти не си го разбрал, е защото това се случва, мисията е от вторник до петък. До петък да. Ти трябва да убедиш. И вторник тя почва да убеждава, ние качваме един епизод, след две седмици качваме за сряда, след три седмици за четвъртък и чак след месец и половина вече е петък. И хората се забравят. То са с вашето темпо. Нормално. Реално, да. След месец и половина е петък. Да. После си поправихме тази грешка. Имаха мисия с песни и го направихме всичкото в един епизод, за да не е... Защото те от понеделник до четвъртък трябваше да правят песни. Това ще е 2 месеца пак да правят песни. Стигаме, не 2 месеца. Е, добре, горе-долу, да. 2 седмици. На някакъв Сандев след месец и половина. Видяхте ли, че не съм гей? Не, хората го. А те не са ли ви сърдите? Сандев и Стева. Еми, ако се сърдите, не си казват. Не, казаха, препсувахме ви малко, ама... Ама те знаят, че така се случило. Не е нарочно. Ние не сме искали да изкараме Сандев наистина, че е гей. Искахме хората да го мислят за 1-2 епизода, може би. Но в третия, да, вече да се обяви. Обаче тя мисията така и не я обявихме и трябваше да чакаме още 2-3 дена. Но те са готини. Играят за шоуто и Ева също е такава... Знаят какво е реалити. Да, точно така. Точно така. Да, ето, тя е Ева участва в 95 реалити. За какво няма да очи? Наистина, то се личи, защото... Какво няма да знае? Тя спечели, но наистина беше топ участник, който знае къде, знае как се прави, знае, примерно сяда там на синхрон, директно почва супер по-експресивна да е. Няма номинации, няма глоби, няма нищо наказания. Абе, заслужава си победа. А какви варианти имахте за финал, които очевидно не видяха бял свят, а избрахте тази игра с ръката? Ой, изобщо не помня нещо конкретно. Някаква и битка. Да, защото предполагам, че сте обсъждали по какъв начин да определите победителя. Или някакво... Това не беше първата идея. Е, пичове, сетих се!
Това цуро, да. имаше някакви други, които бяха с месеца между почти всички битки, но сметнахме, че може би такава битка не сме правили. Не знам, защото е за воля. Това не е за сила, не е за нещо, е за воля. Ти, no, ето е, бъдето не е най-физически подготвен, не е най-психически подготвен, но има волята да стои по там. По принцип до голяма степен волята се вижда в екипа, който трябва много повече усилия да свърши, за да следи дали някой си е мръднал ръката. Ама тъпото беше това с КНФ-а, защото и аз бях, викам, аре, ако става 19 часа, пак то мехур. Никъде не казахте, че всъщност са ходили до туалет. Да, не казвам подкастите, казвам, защото, не знам, разбива малко иллюзията. Те буквално имаха 5 минути с таймер беше, оставяхме телефона, натисахме и всички тичаха по туалетните и се връщаха. Ако някой повече от 5 минути, просто чакаме да го дисквалифицираме. Да, то даже то е еднакво за четиримата. Те отиват, пикаят и се връщат. Тоест не е нещо... Да, ама си почиваш се пак пръстите това онова. Да, е максимално истинско. Но другия път... час не е нещо, което ще те спаси. Но истинската, нали, тегава игра беше след като Крис напусна, защото тогава им казахме, не, ние повече няма седим. Няма повече туалетна, докато не издържите. Айде, стой на един крак. Те стоят на един крак. Супер. Аз 15 минути не мога да стоя. Ще ми се схване. От 16-я до 20-я час нямаше туалетна. Да. Или от 14-я. Не, от 16-ти, когато Крис падна. Да. Това като казвам за единия крак, викам майко, че прецакате на някой краката, човек. Не знам, не е ли опасно до 20 часа да... Ние стоим там, ние, значи... Ние се редувахме час по половина да спиме. Да, аз спах, накрая си изнервих и си легнах там на едно такова фитнес мат, такова, как се казва. Йога, да. И ние тогава 2 дена сме имали 3 часа общо сън, защото... Преди това беше предпоследната битка и дойде тази битка и те участниците имаха 2 часа за спията. Ние през това време подготвяме играта долу. И съм жики май да си. Беше много тегло. Каква част от нещата си бяхте планирали като игри, че ще ги има преди да почне самото предаване? Всичко бяхме планирали. Всички игри. Имахме човек, който да ни ги прави тези игри, да ги сглобява. Но вследствие нещо не се разбрахме с него. И точно в седмицата, когато имаше най-много игри, тогава нямаш такъв човек, да. Да, той каза просто, не знам какво каза, нещо. Каза да му преведем още пари или няма да дойде. То буквално... Довиждане. Да, точно така. И буквално сутринта имаше 2 битки. Беше писал сутринта и след обед пак имаше битки. Това предпоследната битка, която Николас отпада с кофите и стопките. Да, много смотана игра, но стана просто там нещо да има. Буквално в същия ден ходих до една железария там близо до къща, взема кофите. В същия ден взехме и топките. И беше, съвсем различна игра трябваше да е, която ние нямахме време да я сгубим и да я направим. И също щях да кажа, че ако си накрая гледал си Behind the Scenes, има минута и половинка в края на финала. Ако не си гледал, просто то се вижда как на терасата. Ние с едни дрелки пробиваме, правим кутии. Даже в епизода си чува някакви дрелки. И аз не се бях сетил и псувам, е, ще му има майка, каква е сега тази дрелка в микрофоните и след това си сетих. Много смотан. Няма кой да го прави къде. Получавам най-недомисленото шоу в флашбек, където беше. Да, това е нещо друго, дето трябва да имаме сериозни хора за битките, защото човекът не беше чак толкова. Ето и това си е всъщност си е ангажимент, защото всичките неща, докато ги пренесеш, докато ги подготвиш, докато такова. Да, тъй ти казваш един човек, той не беше един, ние реално си платихме за цял екип негов, но всеки път само той идваше. Само той идваше, закъсняваше. Това беше проблем. Някакви извинения малумни, реквизит купил от... А вие сте му дали пари за реквизит, който... Не, ние го платихме авансово на плащане, той каза, че иска още за да дойде. А не беше това оговорката и ние не бяхме доволни от много неща. Примерно, казваме, искаме чаша, той каза, добре, тази чаша струва, обикновено казвам 1000. Ние, добре, щом ще е някаква хубава, огромна чаша, прекрасна, невиждана, да, 1000. И той идва с тази чаша, казва 1000. Ние, а другите 999, не съм ползвал. Чуе, дава ли се по 1000 лева за една чаша?
направи сметка колко пари са изкарали тия хора. Имаше тук... всеки по две чаши. Слушай сега. Значи, ти след предаването си купи Dodge. Аз не съм си купил кола, карам да вече върта година кола. И цяка си купи, но той си беше събрал пари. Тати ми дадат. Така че не знам кой колко е. Ти още с Реното ли си? Не, с един Ситроен Стар. Тоя Dodge, не искам да говоря за него. От две години го имам, съм го карал 10 месеца, всичко на всичко, дали има, не знам. Еми, добре, нещо друго, минах всички мои, всички мои опорни точки. Абе, нещо ще я да ви питам, ама... Поуспокоихте ли се вече генерално как е живота ви преди да почне това начинание и сега? Изглеждате по-спокойни. Значи, да, кажи. Добре, аз ще кажа. След неделя, когато ни беше последния подкаст с Ева, Павката нямаше търпение за този ден. Викам, да, се пенсионира, утре се пенсионирам. Идва Ева, той е такъв, ми е супер. Той е най-радостният човек, че това е последния подкаст. И знаеш какво стана? Понеделник станах и си казах, какво ще правя? И отидох в студиото в 7:30. И си ръчах компютър. Просто нищо, не знам какво да правя. Не знам какво да правя в живота ми. Трябва да дойда някой път да ме поканите. Имам една идея да почна в най-великия подкаст. Да отивам там, където работят българските контент креатори. Да. По примера на Колин и Самир. И да разказват някакви неща. Няйде, според мен, че е полезно на хората, които те първа искат да се занимава с това. Те и в България стават все повече. Така че има на какво да ги научите. Но ако трябва да дадете сега приема на някой пак, той е много популярен и банален този въпрос. Да. Ама... Ние си имаме един готов. Да, бе, кажи, айде да видим. Постоянство. Това е. Без тишак. Постоянство. Без тишак. Ние така сме направили. Поне това работи за нас. Айде. Да си направим някакъв график, да си уследваме по някакъв начин. Ако не успяваме заради технически неща, както с предаването, да, няма какво да направиш. Но да имаш идея за малко напред, а не от сега до сега. Това е. Да. Ти също. Да, не си се. Добре, ти какво ми казва? От 5 години казваме постоянство. И ние последните години въобще не бяхме постоянни. И то си личи, спаднаха и гледани, да, и всичко. Едно от нещата, които в началото отказват хората да бъдат постоянни, е, че първо не знаят какво да правят. Ако някой, да речем, не знае какво да прави, какво бихте му казали? Ами, ако... То малко така. Ако знаеш какво... Добре, ако има неща, които ти харесва да правиш, да кажем, ще си направиш канал за видеомонтаж. Да. Това е нещо, което теб мога да те кефи. Нишата е, мисъл, няма такива канали, обаче пък колко човек ще те гледат. Малко това помислиш и как да фанеш повече хора, но с нещо, което правиш по някакъв начин. По принцип... Нищо не казах, но ме разбра. Да. По принцип, това не е за абсолютно всеки. Ти ако нямаш идея какво точно да правиш и няма как да си постоянен, нали, с тази идея, това не е за тебе. Да. Първо, ако започваш да с идеята, че ще изкарваш много пари, да, или ще станеш известен, директно по-добре не започвай. Със сигурност трябва да ти е интересно, трябва да си дадеш сметка, че трябва да се научиш на много неща. Според мен предимството на всички ютубъри, за разлика от водещите в телевизията, да речем, е, че вие може да си монтирате, да си снимате, къде по-добре, някои неща по-добре, други по-малко, но реално може да правиш всичко от до, както и аз, разбира се. И така, но ако знаеш какво искаш да правиш и си направиш, избереш някаква тема на канала, със сигурност може да видиш по-бързо обратен резултат и да го монетизираш, да, така нататък. Но трябва много добре да прецениш, че това нещо ще ти е интересно. Но трябва време. Не трябва да тръгва с идеята, че за един месец ще успееш. Защото има такива случаи, но те са ебахи колко. Да, но въпреки всичко вече има много информация от световните ютубъри, да, как да си подредиш нещата и как да монтираш, и как да правиш всичко, така че да спестиш много излишно време. Но забелязвам, вие не следите, но ето аз, друг тренд има за сторителинга, вече измества монтажа. Защото имаше на Мистер Бистия динамично монтираните монтажи с надписите, нали, това пак играе роля за ретеншъна, но самата история и това да можеш да разказваш истории през видео вече, всички големи ютубъри говорят за това и става се по-важно. Тоест се върна, както беше едно време. Едно време едва ли е било точно така? Кога е било така? Еми, то всеки клип не тръгва ли от идеята, че
като филм, да разказваш историята на нещо. Да, по-скоро да, че на тези традиционните медии, или не медии, ами как, традиционното филмово изкуство за разказване на история, дали ще е документален филм или игрален пълнометражен филм, това се цени много повече. И това да можеш да пишеш. Мамка му се изпреварва на тренда. Това също е, защото аудиторията в YouTube вече е масова. Тоест преди наистина беше сравняваме с сегашната, която е в TikTok. Нали? Да. TikTok вече е малко по се разраства, но сега в YouTube абсолютно всеки знае какво е YouTube и баща ми, всички да. Абсолютно хора по-възрастни знаят, че в YouTube си цъкне и ще си гледа каквото иде. Малко ли много ютуберите вече започват да стават конкуренция един на друг, особено ако правят по-дълги форми на съдържание, защото хората имат ограничено време в деня, нали? Да, няма да, как да гледаш всичко, така че само тия, които станат по-добри, ще оцелеят, но да, тях бъдещето. Само последно за съдържанието, мислите ли нещо нестандартно такова да заложите приема на сценаристи? Вие първият път, който сурули беше основно? На къде? За къщата, за къщата на инфлуенсърите. А той беше, не бих казал сценарист, ами той е помогнал с битките, с някакви идеи за мисии. Да носи там. Не, с концепция. Това, което казваш ти, да има любовна връзка вътре, да има някаква интрига, това е нещо, което пък ние не искаме да правим много, да натискаме в някаква посока, за да само и само да има повече да. Гледане. Имаме редактори, които да. Насочват от време на време, виждат, че нещо се случва да. И насочват хората към това да се случи, но не сега отиди и му кажи, че има много хубави очи и го пригърни. Да. Ако има такова, ще е мисия, примерно. Не изглежда истинско, да я знам. А decision maker-ите... Ако имате ли сте някакъв спор, дето не може да го разрешите и примерно единия иска едно, другия иска друго, как взимате такива решения? Ние сме трима, две на едноката. Да, в принцип всеки от екипа си казва мнението, като ги разпределяхме за песните примерно, имаше различни сценарии, кой с кого да бъде, но седнахме и направихме може би най-така добрия вариант. Не знам, няма някакъв сериозен спор за нещо, защото за какво да спорим? Е, да знам, може. Да, то вие, щом толкова време сте заедно. Наистина сте като Иван и Андрей на YouTube, колко 5-16 години заедно. Ами добре, а кой ви е най-благодарен от играчите? Има ли такъв? Ева, защото спечели. Е, тъпото беше на тия игри, че ако има как да го избегнете това... За късмета ли? Накрая, айде да си разделим парите. В смисъл, от гледна точка на зрителя е тъп. Е, човек, те го продължиха на четвъртия час. Е, знам. Ни да. Добре, че издържаха толкова много. Нали, да, видяхме, че винаги става. Ама като са да решени хора да взимат едни пари и си да. Казват... Да, ама това е в част от нашето предаване, че е честно. Тоест, те можеше Ева да изкараме големия победител и те после пак да си разделят парите, обаче никой да не го разбере това. Ние го приехме това, защото буквално наистина ние имаме един победител. Сандев не е победител, той е на второ място. Да. Просто е взел парите от Ева, която тя можеше и да каже, няма ти ги дам, аз спечелих. Да. Ама може да сте нея стратегия да го имам предложение може за да. Втори сезон. Да. Нещо, което ще реши този проблем. Да купите моята кола и да я подарите. И да я подарите на колко даваш? 1000. Значи готов съм вече да правя отстъпки. Опитвам се от няколко месеца. Никой не иска да въобще да я види. Не помня колко 35. Значи почнах от 36-7. В момента е 32. Предлагай на някой такъв кино... Ама те накрая ще ми върнат книжката и тогава ще си я карам и въобще не се занимавам. А те ще дели книжката ли? За това я продавам. Да. Дълга история. Аз ще засича да ходиш пеша. И ти биткам. Аз те засякох с тротинетката на един път. Затова дядо Коля да ти каза. С тротинетката. Бибиткам там, свиркам. Един път те видяхме, ама вече беше прекалено късно. Да. Еми, добре, момчета, пожелайте нещо на нашите зрители. Пожелаваме да са живи и здрави, да гледат най-великия подкаст. Що вече не е бахти? Защото имах идея да почна да каня така по нормални хора, които не гледат YouTube.
И когато им кажа, че бахти и малко се шашват, но аз реално още не съм почнал и това да правя, така че има време. В някой момент ще заскаш най- ще стане по-велики, после махаш по- и така ще ги нервиш цялата. Но държа да дойда някой път наистина, да разкажете в студиото, според мен ще е интересно. Ти не си идвал? Аз не съм идвал нито един път. Лошо, момче. Никъде не сте ме поканили. А, що не ме поканихте на това? Гледам сторита, всички отишли, всички на финала, човек. Някакви ги поканили в киното, някакви специални покани. Няма специални покани. Беше за екипа и за участниците и те се каниха който искат. Абе, аре, бе. Утре ще има вие. А това всъщност, да, е, какво? Я разкажете там, как уредихте работата? Да го излучат на кинозала. Нали в кинозала? Да, да, в най-голямата, в 330 и нещо места. Там места. Ами, Печо мисля, че свърза с Cinema City и продължи да си партнираме. Те да ни дадат залата, ние да си направим предварително коктейл, направихме там всякакви то специален кино формат, DCP-та трябва да се правят формат за видеото и аудиото. И го направихме като събитие, само че не искаме да казваме на никой, защото... очевидно да. Не, защото в София Мол, нали беше станало някакво... Да. Инфлуенсъри и просто решихме само за екипа и за... Само за по-специалните хора. Ай, сега ще покажа на втори. Някой ден, нищо, аз ще дойда. Нищо, аз гледах на сторита в Инстаграм, така че се преживях. Ще го качим. А, той има и видео специално. Е, яко. Ми добре. Ти няма ще дойдеш. Да, те много хора. А, не имаше такива, дет не дойдох? Не, имаха хора, като ги питахме и те казват, да, и после сигурен си. Еми, томай, ангажимент, че ми изкочи тогава. А колко човека беше? Към 300, 280, 270. Еми, нищо, за топ 400 може да вляза, ако вземете по-голяма зала. В смисъл, може да дойде някой ден. Добре, благодаря ви. Благодаря за участието. Наистина... Отговорихте на всичките ми въпроси. Ще ви пратя видеото от дядо Коледа. Добре, мерси. Ние благодарим за поканата. Чао. Чао.